тя е бременна и ми дава да я галя. Ще колко е сладка. Там е и залеза, батко. Миленката. Хора, залеза е брутален. Изоставихме котето мама, която съвсем скоро ще ражда. Вижте, плитките ми се разрушиха. То заради влагата. О, не мога да повярвам, че съм на море. Без коментар. Отиваме, батко, на пилон. Хора, урок. Мисля, че не съм добра по пилон. Española, baby. ¿Qué pasa, amigo? Hombre, ¿dónde estás? ¿Dónde estás? На въртележката.